Продължаваме Healthy Weekend с едни страхотни хора и много-много хубава за мен среща, защото те са мои приятели и аз много ги обичам. Казвам здравейте на Дело и на Мариана. Как сте, прекрасни хора? Здравей, Славена. Колко студено, нали? Нали ти как усмихнато започна, извинеш, здравей, Славена. Да, точно. Не знам, аз се чувствам между две прекрасни дами, наистина много добре. Ти си свикнал да си в хубава компания сега. Първо вкъщи, после в работа също до теб има много красива дама. Аз също някога стоях до теб преди... Да, Славена, доста дълго време беше това и помниш, че тогава, когато ти забременя и се разделихме, аз казах, че това в работа... Как и звучи? Че това е един от най-щастливите ми мигове, така... Когато се разделихме? Не! Добре, стига де. Помниш какво ти казах, че беше много хубав период. Наистина, 2 години ли бачкахме заедно? Колко беше? Да, и бяхме много хубав екип. Много беше готино, да. Сега за хората, които не знаят този период. Работихме в тотализатора заедно с теб. Да, и беше от тези позитивни периоди, в които влизаш, наистина отиваш на работа с желание. Влизаш, екипа беше страхотен. Много поздрави, между другото, на всички, Миленка, Аси и така нататък. На всичките, абсолютно, да. Ние се виждахме, то си беше като семейство. Сега също, нали, просто там работата е такава, че колко пъти седмицата беше и наживо, тия емоции също сплотяват, беше много готин период. Беше, и, да. И как и опит въобще в професионален план. Сигурна съм обаче, че хубавите периоди и в момент се случват, защото ние вярваме в това, че промяната всъщност винаги е към по-добро, нали така. И ако тогава сме живели един хубав период, след това се променя, за да влезем в нещо различно, по-хубаво. И като говорим за този тип адаптиране, при положение, че и двамата сте много артистични, кое според вас повече помага на това, защото арт-хората според мен са много по-експресивни. И единия винаги трябва да е една идея по-обран. При вас, кой е този човек? Не мисля, че аз съм човека, който е арт вкъщи. По-скоро обратното. Виж, това се едно е. А кой човек си ти, Марианка? Аз съм тази, дето постоянно натиска, постоянно планира, постоянно предвижда почивки, планове за децата и така нататък. Като е много се дразни, че винаги мисля 2 крачки напред. Но мисля, че през също и за зодията ми, и за това, че съм жена и така нататък. А коя е зодията ти? Скорпион. Какъв скорпион? Колегата, оператор, изтръпна. Съпругата ми е скорпион, сестра ми е скорпион. Имаш си нещо да си учиш. Абсолютно. Нали? Имаш си нещо да си учиш. Ако не беше жена, ще е нейни планирания, да ти кажа, Славена, нямаше до никъде да стигнем без нейните планирания. Това беше човека, който каза, сега започваме тук деца. Аз мен ме беше вятър на бял кон. Абсолютно не знаех къде се намирам. Все още продължавам да не знам, нали, но все пак се случиха доста. Тя ти хвана прехода, не се притеснявай. Преди и след усетила те със сигурност. Да, ти точно беше, Славен, че... Прекъснахме ти въпроса и сега виж. Не, на мен си ми е интересно. Но там, защото тръгнахме, да. Наистина. Тоест, аз наистина смятам, че на така по-експресивните хора задължително им трябва някой, който да ги заземява малко. Ти знаеш, аз им чувствам, че има някакъв баланс двамата. Защото и тя има творчески задачи. И аз трябва от време на време да поема и аз някаква роля. Каква? Дайте ми пример. Примерно, някаква твоя ситуация, Мариан, каква? Примерно, миналия месец беше един от най-натоварените за мен и буквално за 30 дни да съм останала вкъщи за 2-3 дни, т.е. 2-3 преспивания и почти целият месец го беше поел той с децата. А ти знаеш, че е изключително трудно. Едното на училище, другото на детска градина, тренировки, английски, не знам си какво. И в един момент не знам как издържа, защото все пак нали, той ми е казал, ти си малко по-обрана, ти знаеш как да балансираш с децата, така нататък, нали, дали и защото сме малко по-подредени в това отношение, нали, чисто организационно с децата. Не, че ние, нали, на жената ни идва в повече, но просто знаем как да леко да стопираме нещата, дори когато те са изнервени, докато да, той на него му е малко по-трудно със сигурност, но се справя. А ти казваш, че ти е бил много натоварен месец. С какво точно се занимаваш в момента? В какво си концентрирана? Много неща. В интерес наистина, аз в момента не съм много наясно със себе си какво правя и какво се случва. Едното е завръщането ми към подкаста. Просто беше месец, в който снимахме няколко епизода наведнъж. Отделно имах някакви работни ангажименти, отделно някакви обучения. Той постоянно ме базика. Той снима базика, то си хората, е така. За хората, които не знаят, жена ми си има подкаст, който имаше първи сезон, сега втори. Дай си бачка.
Да, просто... Много правилно допълнение, нали? Просто... Да. Важно е да и се... И се развива, и си действа, и... Аз се чувствам щастлив в тия моменти, да ти кажа. Преди с децата, това, за което говорихме, беше ми наистина по-сложно. Имаше моменти в началото, когато трябваше да остана сам с тях, може би в първите години, в които направо бях като... В смисъл, вие дамите, стига с това смисъл, дамите това, което правите, успявате да балансирате и тия хора да се превърнат в някакви възпитани, добре облечени, нахранени, нали, същества е... Това добре облечено е много важно, защото са много интересни комбинации от теб. Да, като това, нали, там хоп, горе-долу да е чист, нали, това е важно да няма дупка на коляното. Въпреки че това не ме интересува много, да, може да има. Сега при теб са момичета, при нас са момчета, нали, битките, ММА битките са неизбежни. Само да си няма октагон вкъщи, да знаеш просто. Да. Имам ли си страхове спрямо това, какво им казваш, какво им отговаряш? И към теб също, Марианка, когато аз си мислех, че преди съм имала големи победи, когато съм успявала да ги приспя, когато бяха бебета, и си казвах, добре, успях и се чувствам много, нали, победител съм. А към днешна дата, и си мислех, че минали този период, значи всичко тежко е минало. Към днешна дата обаче, когато вече трябва да отговаряме на въпросите, на големите въпроси, и много често изпадам в колебания със себе си, дали казвам правилното нещо, дали ги насочвам в правилния път, аз ли трябва да го кажа или те трябва да го научат, те ли трябва да изберат, аз ли трябва да ги вкарам в някакъв коловоз. И аз честно имам колебания всеки ден в ежедневието, дори за някакви елементарни неща, докато не се почувствах наистина в един момент уверена, че да, всъщност от нас трябва да излезе на първо място, защото те са нашите деца, но това е моят начин да разсъждавам. Примерно при вас как е? Аз смятам, че по принцип от раждането до общо взето детето ти, докато не излезе от твоя дом, всяко едно нещо, което си успял да направиш добро за детето си, е чиста победа. Наистина, защото знаеш, че нали, да се върнем назад към безсънните нощи, колики, растеш на зъби и така нататък, всяко е това едно нещо на нас ни е било най-важното в момента. И когато сме го преборили, е победа. Сега всъщност е по-трудно, защото наистина задават смислени въпроси, на които, както каза ти, те е страх да отговориш, но ние с него някак си успяваме да намерим баланса в случва се, примерно, той най-вече с Боби. Теди е още мъничък, нали? Той все още е... Малки Боби, да. Не е големия, да. Той е на 5. Още го има това бебешкото в него и все още, нали, са му важни количките и, нали, кухнята в къщи да си играе. Докато Теди вече го... Боби вече го интересуват други неща. И когато сме имали малко по-сериозни скандали, буквално, не, си казвам, чакай малко сега, той е на 8 и ако сега имаме скандали, какво правим след 5 години, когато стане тинейджър, нали? Неговия метод е, изкарва го навън и започва да говори с него. Моя метод е, затваряме се в стаята и започваме да говорим. Признавам си, понякога си изпускам нервите, защото той пък е изключително огнен и не търпи овен. Да му се... Да, овен, с асцедент лъв, ако има значение. Но много държи на това той да е прав. Няма значение дали е прав. Той трябва да е прав. Говорите с овен. Да. И ми, да, знаеш колко е трудно това преборване. И когато тръгнем да говорим за нещата, които са важни, ето, примерно, как обясняваш едно дете, че всъщност телефона не трябва да... Да, как го обяснявате с правила, които са, има такива норми и правила, ти си дете в училище, не е позволено там учите така, или изхождате от виж, за нас не е, и обяснявате по спрямо вашата гледната? Ние точно това обяснихме, че проблем, че не може да носи телефона в училище, защото е забранено, защото директорката не дава, и той отговаря, а другите деца ги носят? Всички останали си носят телефони. Сега скоро имаме нова директорка в училището, която мисля, че от септември ще въведе това правило, иначе от тая година беше, са в едни джобчета се оставяха телефоните. Никой докато Боби не оставил джобчетата. Да, Боби слава, нали, не носеше телефон. Тук вече, нали, средата наблюдава другите деца, че са добре, телефони. Как се оправяте с това? Другите деца правят това. Аз, примерно, това не само за устройствата, за всичко. Примерно, мамо, защо ти това на нас си ни казва, че не е окей или нещо от този сорта, те го правят, нали, примерно, и защо на тях им дават? Сме имали това въпрос, който казваш ти в момента. Ами с боклуците. Е, затова за боклуците, примерно, е голяма победа. Захвърляне на боклуци. Защо боклука е на земята? Това е толкова лошо. И тича, взима боклука и го хвърля в коша.